има 3 букви. Знаете ли кое още има 3 букви? Точно така. Алф. Алф има круасан на носа. Круасаните са кафяви. Знаете ли кое още е кафяво? Точно така. Този кон. Луна прилича на кон. Съчпадание. Мисля, че не. Луна участва в Big Brother. Big Brother има 16 участника. Първите 16 цифри са точно 16. Съвпадание. Не. Луна се казва Луна. Знаете ли кое е Луна? Точно така. Луната. Ако умножим една луна по 2, ще станат 2 луни. Луна има 2 очи. Не ви ли се струва малко подозрително? Има ли Луна нещо общо с ламинотите? Нека разберем. Или оменатите имат едно око. Един хамбургер на Макдоналдс струва 1 лев. Макдоналдс. Макдоналдс има една буква. Едно има 4 букви. 4 има 6 букви. 6 има 4 букви. 4 има 6 букви. 6 има 4 букви. 4 има 6 букви. 6 има 4 букви. Млъкни бе майка ти деба. Така както казвах, Луна има една глава и 2 ръце. 2 попи на квадрат минус броя на зъбите е равно на минус 12 по 6 волта с частота 50 Hz е равно на 72 ампера. Делено на електронния заряд плюс индуктивното съпротивление в всичкото върху броя на положителните полувълни е равно на X по 2 пи по 13 милифарада. Какво разбрахме от всичко това? Абсолютно нищо. Луна не е или оменат. Айде лека ви нощ и изчезвайте от тука.